През януари 2006 година на автосалона в Лос-Анджелес японците представяха официално Mazda CX-7. Само няколко месеца по-късно серийното му производство започна в завода на марката в Хирошима. Къде сериозно, къде на шега, главният дизайнер на концерна Ивао Коидзуми сподели, че е измислил екстериорът на CX-7, докато е бил във фитнес центъра. Затова и пълнопроводният кросовър има спортна осанка и авангарден дизайн. Въпреки, че беше построен върху нова платформа, почти всички компоненти на CX-7 бяха заимствани от други модели. Предното окачване беше от минивана MPV, а задното леко модифицирано от Mazda 3. Пълнопроводната трансмисия и един от двигателите, но дефорсиран, бяха от Mazda 6 MPS. Само 3 години по-късно, през 2009, японците представяха фейслифт на CX-7. Спортният имидж на предната част на кросовъра беше подчертан още по-силно от новата по-голяма петъгълна решетка пред радиатора и от новите светлини за мъгла с вертикални лъскави орнаменти. Появиха се ефектни хромирани елементи около прозорците, по праговете и отзад под голямата емблема на марката. Увеличени бяха размерите на опционалния заден спойлер, а летите джанти с размери 18-19 цола получиха нов дизайн. Към досега предлаганите цветове на екстериора – брилянтно черен, галактическо сиво син металик, бяла перла и перла бордо – бяха добавени титанов металик, кралско синя перла и черна перла. Габаритните размери на Mazda CX-7 са следните. Гумите са 18 цолове с размери 235 на 60 или 19 цолове 235 на 55. Mazda CX-7 има самоносеща стоманена конструкция, която е станала с 5% по-здрава на усукване. Осезаемо са намалели нивото на шума и вибрациите, предавани в салона. Кросовърът има независимо окачване, Макферсън отпред и многоточково отзад. Новите амортисьори са допринесли за по-плавен ход и по-комфортно пътуване. Кормилното управление е рейка и пиньон с хидравличен сервосилвател, променеш усилието според скоростта на движение. Завъртането от едното до другото крайно положение става за 2,9 оборота. Спирачната система на CX-7 е с вентилирани дискови спирачки с диаметър 320 мм отпред и 325 мм отзад. Серено се монтират сервоусилвател и системи ABS, EBD и EBA. Обновената Mazda CX-7 има впечатляващ интериор. Както и до сега, кросовърът предлага достатъчно място за пътуване на петима възрастни плюс багаж, а ако е необходимо по-голямо товарно пространство, задните седалки, които са оборудвани с механична система, наречена каракури, позволяват много бързо получаване на обем от 1350 литра с почти равен пот. Предните седалки осигуряват отлично поддържане на тялото при пътуване. Те имат електронастройки с памет за трима водачи и система за отопление. От нови още по-качествени и приятни на допир материали са изработени таблото и тапицериите на вратите. Многофункционалният волан е проектиран наново. Таблото с уреди е с бели стрелки, а циферблатите са с приятно сини осветление. Над таблото има козирка, под която в централната част са монтирани двата екрана на многофункционалния дисплей. Модернизиран е и панелът за управляване на аудиосистемата Bose на централната конзола, който вече се предлага с сребриста рамка или с такава от пиано лак.
Появили са се матови хромирани елементи по волана и по отворите за въздух на таблото. На облегалките за ръцете на вратите е монтирана мека и приятна на допир кожа. На много места в салона има различни по обем и форма ниши за поставяне на дребни предмети. Цех X7 вече има камера за движение на заден ход, система за седение на лягането в гумите и система, която включва аварийни светлини при рязко спиране. В базовото оборудване, осигуряващо безопасността на пътуващите, са включени триточкови предпазни колани и подглавници на всички места, челни и странични въздушни възглавници, въздушни завеси, системи ABS плюс EBD плюс EBA, система за динамична стабилност DSC, Traction Control TCS, датчици за осветеност и за дъжд. За отличния комфорт в салона помагат новите елементи за шумоизолация на капака и стената на моторния отсек, настойките на окачването и новите колесни арки, а колонките са запълнени с полиуретан, а на пода е монтиран дебел изолиращ слой. Mazda CX-7 се предлага за Европа с бензинова и дизелова версии. 2,3-литровия 4-цилиндров бензинов двигател, който има по 4 клапана на цилиндър, система VVT, турбокомпресор и интеркулър, е познат от модела Mazda 3 MPS. Скоростната кутия е 6-степенна механична, задвижването е пълноприводно с активно разпределение на въртящия момент. Литровия 4-цилиндров Common Rail има по 4 клапана на цилиндър, турбокомпресор и интеркулър. Скоростната кутия е 6-степенна механична, задвижването е пълноприводно с активно разпределение на въртящия момент. Тази пролет пропътувахме с Mazda CX-7 разстоянието до Женева и обратно. Скоро ще заснемем и кратък тест с този автомобил. Тогава ще разкажем личните си впечатления от него.